Здравейте, скъпи приятели, между състезанията в Австрия и Великобритания с отговори на някои ваши въпроси, естествено част от тях свързани с случилото се на Red Bull Ring. Започвам с въпрос на Даниел Димов. Справедливо ли беше наказан Себастиан Фетел за инцидента с Сайнц по време на квалификацията с оглед на сходна ситуация между Хамилтън и Грожан по време на Гран При на Великобритания миналата година? Значи, въпросите свързани с наказанието, тяхното налагане, тяхната тежест отново изникват в Формула 1, тъй като очевидно правилата не са разписани достатъчно категорично, достатъчно ясно при каква ситуация, какво наказание се полага. В крайна сметка, да, в определени случаи има влияние върху колата, която се намира по-назад от тази, която е пред нея. В други ситуации се преценява, че то е по-малко и така нататък. Честно казано, мисля си, че тези спорове ще продължат. Чарли Лайтнинг се опитва максимално категорично да обясни, че при взимането на подобни решения той и неговия екип не се влияят от ситуацията в шампионата. Но, общо взето, трудно е да се повярва, че това е точно така. Значи, според мен, има едно влияние на мястото, на което се провежда едно състезание, на развоя на събитията в първенството от друга страна. Това са фактори, които не могат да се пренебрегнат. Факта, че различни хора, различни комисари преценяват ситуациите във всяка една надпревара, също предстои да бъде внимателно анализиран и променен в някаква степен. Защото сега се водят изключително сложни разговори за това как Формула 1 ще се променя след 2021 година. Буквално в тези часове, в които ние така следим развоя на събитията в Австрия, в Великобритания, се проведе поредната голяма среща на групата по развитието на Формула 1, на която се обсъждат и бюджетните тавани, и двигателите, и броя на състезанията, и мястото на състезанията, изобщо начина, по който ще се управлява спорта в бъдеще. Чарли Лайтинг и цялата структура, която има в момента, и в тази посока трябва да се променят, но това остава малко в сянка. Аз съм любопитен да видя дали няма да бъде разписан един много по-прецизен кодекс, дали няма да има един тип общ съвет, който да взима решение. Макар че в хода на конкретните състезателни уикенда времето е много малко. Често пъти в състезанията трябва да се наложи конкретно наказание. Това не може да стане, просто защото времето е ограничено. Има 3-4 инцидента един след друг. А пък, примерно, да промениш класирането тогава, когато състезанието е завършило или квалификацията е завършила, става много трудно. Все пак се надявам, че при взимането на подобни решения влиянието на тези странични фактори не е чак толкова голямо. Значи комисарите казват, да, имаше подобна ситуация, в този случай налагаме наказание. Факт е, че в друг случай, когато особено, примерно както тук е даден този пример с Великобритания, с Хамилтън, погледът е малко по-различен. Какво да направим? В крайна сметка, там където има съди и там където има някакво субективно мнение, има и различен поглед към нещата. В всеки спорт е така, мисля, че в тениса в най-голяма степен с видеоповторението успяха да избегнат тези ситуации. Във футбола също се опитват, виждате, да ги налагат, макар че самия факт, че съдията може да определи дали да види или да не види една ситуация, също е много субективна оценка. Пак казвам, надявам се, че в новия формат на спорта след 2021 година и към тези отсъждания ще има един малко по-балансиран поглед, нека така да го кажем. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.